И здравейте, приятели, аз съм Killer 1231 и днес ще играем Minecraft. Да, Minecraft. Същия герой, същия мап. Няма да е същия мап, ще играем. Да, не искам, може и да снимам клип с някой гост. Може, казвам може, не е казано, че наистина ще се случи, но си крафтаме един world, тук има един заключен, ще влезем или пак не. Не знам какво е. Сета. То свърх не знам какъв. Не ми дава просто да вля в него. Не, чакай! Май знам някакъв начин, как да си направят някакъв сервер с... Не знам, пише здравко. Да, ето. Ето тук и сега може да влезем някъде при... Така ще да намерим такова място. Аз бих предпочел тук, защото има ковачница. И ще оцеляваме тук. Май съм на креатив. Да, знам на креатив съм, но ще се пуснем веднага на survival. Мисля, че съм на креатив, защото ако не съм на креатив, ще пусна креатив да го намеря. Ако не е далече, де. Това искам да го изстрелям. Аре де. Заради почти. Да, имам всеки видите имам текстчър пак. Не сме на креатив, сега ще пуснем. Да го търсим на креатив, че е по-яко. Yes. Thank you. Нямаме неща за това. Няма че идваме нещо, само ще го намерим. Ако успеем да. Става ни до такова място, където мога да намерим. Не знам, що е далече. И ето го. Не е вярно толкова далече. Селото. Хубаво. Еми тук ще живеем. Ще живеем в ковачницата. Извинете хора, сега спирам геймора, само да... Къде са торчовете? Да му оправя светлинката. Ето го ги изхвърлям. Даже и да не мислите, че ще се върна да ги взема. Запалвам ги, даже запалката хвърлям. И гасим тук. И се пускаме отново на survival. Не е толкова далече, яко. Не съм разучил този сервер, 10 че преди да го направих. Въй, какво яко свети! И се гледа с това. Виж какво яко. Ой, така же забавно. Име ли видях? Не, сам съм. Окей. Приведем се име. Опа, търпите неща. Но, казвам си. В тях ще играем. Ама те ще са книги, що не взема да ги посея? Так му ще имам дърва до мен. Наблизко няма хора в гората там на... Аз тук ще живея. Хубаво, че са... Чакай. Помня хора, че в такива къщи вече има честове. Но в тази няма чест. За жалост. Видях в една такава къща, без да се преди снимам клип. Че има честове в такива къщи. Но не помня каква къща беше. Май такава. Да, в такива къщи преди. Ето тук имаше честове. Имаше градини и в тях имаше нещата от градините, които селените са събрали. Между къде са всички селени? Ами единственото чудо. Чудно. Не хора, честно, къде са всички? Ами... Щом няма селени, аз ще ги докарам пред мен. И хора... Да, само селени ще докарам, защото все пак това е селенско място. Ето ги е. Ето вилиджър. Аз мога ли търгувам с тях, я? Не. Ще да я, ако съм направила търгуват място, толкова малко ще служа повече. Ето извиня вилиджъра. Ако пак изчезна, ще сложа още. Още тънките на магията си.
Пасите, те отиват някъде от Туркишлан. Само и селото ли се разхождат? А почнаха да се обират, окей. Слагам тук. Не бе. Сложа още. Даже един ще го сложа в магазина. Ще направим и магазинчета. Или пък не. Ще наслагам селени. С един айрон голем, който да ги пази. После си махна нещата, просто искам така нещо да не им се случи. На тез. Чут се. Майката ли ще спална, бе? Ето го и Чичо. Гледай как. Бегай, давай, бегай, детенце. Той какво гони, бе? Ти кого гониш, бе? Кой гониш, бе? Пешко. Пешо, къде ти? Може да чуете нещо. Да. Да излизам от стаята. Се чуете. Разсветна лампата. О май гад. Ю, чакайте, извинете. Че викам ю. Ама и не се движа. Просто трябва да си взема чорапите. И тук си обля пътъците. Да. И леко стои сме на место. Красива статуя. Добре, ти си най-хубавата статуя. Да. Най-хубавата си. Най-красива статуя. И да. И почвам да се движа. Ето. Сега. Не наобратно, молата. Да, ето виледжерите вече се живеят тук, но да, в момента малко читвам хора. Може да кажете, че съм читър, да, Виктор ме големеш. Извинете, изчакайте. Извинете за кратката пауза. Но просто те си ще ги ограда. Или пък не. Не знам, но мисля. Знаете ли какво? Моята къща все пак ще е ковачницата. Нямат ли си такава къща? Това е някакво малко селце. Окидоки. Така. Вижте сега какво ще направим. Аз ще го щупя. Ще стъби, но горе ще го направим хубаво. Вижте за какво говоря. Слагам айрон блок. Всеки знае, че айрон нищо не може да са върху слабове. Но ще го направим с едно повече. Не знам как да го... Не ста. Няма да направя нищо такова. Но мога да направя нещо друго. Какво? Да, е тук. Ето. Тя става, защото ползва такива. Тук не го направя с стълби, все пак да се качват. Чуват. Тук ще сложим една ограда. Нещо, че изоставам две къщи, ама нищо. Чакайте направо. Имате покладенца. Тук. Ей така. Така, моля да мине някой. Някой са умни могат. Оттам да избягат. Тя го барикадирам. Не тип. Така. Продължаваме да го правим барикадирано. Ето и ще останете една. Аз ще се ограда част от къщите. Ето до тук. Все пак моята половинка да е оградена. Аз направо ще ограда да влизат при мен. Не, всъщност ще направя входове. Те знам, че не мога влизат, затова ще им оставя тъй. Ако им се влиза, де. И съм ви поканил, добре дошли. Като приятели. Даже имаме гост, който е поканен. Защото ето го входа, беше строит. Ето го входа за моята база. Трябва да направим два входа. Единият си е тук. Тук няма да се ходи. Ами чамо за мен.
Само за мен е всичко. Закъм се. Това тук ще е част от тяхното им място, но тук ще им го барикадираме, все пак да не избягат. И който избяга отвънка, ще го нашлякам по дупето. И да не влизат мобове, защото те мобовете яко са умни. Не, това просто тук ще си игра, но просто искам да ги предпазя. Всеки знае, че всеки си обича вилиджерите. Или би ги убил. Да, те биха минали, но виж сега как изглеждат моята част. В моята част никой не може да ги докосне, ето. Но ето от тук може. Така че това е моята част. Това е ничак. Леко треперя. Студено ми е малко, но сега. Така, тук какво да направим? Ще го правя. Ето тук ще сложим едни препятствия. Така че, ето тук не съм минала. Съжаление, не съм минала тук. Не е за гости. И ето така. Ще го направя. Ето така и така. И от тук никой няма да минава. Така е добре. Но ето тук могат да минат. Какво ще направиш сега? Ще сложа слабове. Готово. Сега не може да се излезе. Тук ще чака. Ето ще го изчака. Днес както има нещо. Даже мисля да те да го направя. Да, хотете. Ето тук е само тази част. Така и никой не може да влезе при мен. С две думи. Така никой не може да влезе тук. Не знам, що се подбъркам, това е само слабове. Но пак само да... И да, при мен вече не може да се влезе. Има два входа. Те стоят повече там и никой не идва при мен. Не знам защо. Защо? Защо, кажи ми, Боже, защо? Тук трябва да го щупаня или да им махна кладеница направо. Направо ще им махна кладеница. Извинете ми, съседи, но ще им махна кладеница. Чупайте. Чакайте. Това ще я махна. Не, тук. Ето така. Тук ще е част от кабелстон и те... Моята част ще е кабелстон. Някой идва към мен. Никой да се повърши. Щупа това ще протече ли вода? И още как. Но ето там ще спра. Разпи се вода. О, водице. Ай, спри се вече. Съгласна? Нашия му става. Какво ще му става? Ай, чупам отгоре направо. Че няма да чака. Ето, забравя да си сложа оградката. Така. Вече никой не се нуждае в огради. Просто ето и правим. Тук. Тук никой не ще се нуждае от огради, може да е само в пясък. О, вода, каква гадна вода. Ти ли си не те видях? Да. Аз ще има кладенец, той ще е 2 блока дълбок. Не ме гледайте, знам, че съм леко жесток с невинните граждани, но това е за тяхно добро. Не, сега ще си викате, какво добро, какви 5 лева, ти си толкова жесток с тях.
тук те са негри, черни при това. Черни негри. Те са вилиджери, но няма да имат кладенец. Вилиджер без кладенец. Там ще е един вход тук. Сега... Тук ще го направим кабелсон. Или пък не. Или пък... Но да е по-яко. Да те ще го става. Тук ще направя нещо. Ще видя. Тази част ще махна. Само нея. И тук ще го оставя тъй. Ще построя нещо, ще видя. От тук се качваш. Нарочно чупа, защото ще кабелсон. Цялото. Видяла ли как тук да има повече вилиджери? Не знаете, господи, не бихте ли се мръднали от моето турско място? Благодаря, много сте дружелюбен. Или пък... Да. Та хора. Опа. Тук не знам какво ще го правя. Тук ще им барикадирам. И не мога да излезат просто, защото ме справя с тях. Ако не искам някой от тях да умре. Вау! Въздушни неща. Много го обичам въздушните пиротехники. Вижте как почва да става. Това е част, това е моята част. Това там е единия вход. И това тук може кабелстон. Другата част. Аз малко съм барикадирал част. Малко част съм барикадирал. Те си пак си имат вилиджър. Ехо, имат вилиджър. Те не отива да слагат тук нещата си. Чакайте малко хора. Тук да не си прехвърлят нещата, които са събрали. Не, ще да я тук да ги слагат. И да си имам безкрайна храна. И трепера ужасно, знам. Там. Тарам, тарам, тарарам. Там, парам. Тук тази къща мисля да направя. Извинете ми, объркал съм епизода. Това ще е епизод за Майнкрафт. Крафтинг. И съжалявам за объркването, това е Майнкрафт крафт. Крафтинг демик. Тук ще отворим на геймод. Тук ще е енчантинг тейбъла, който ми освети всичко. Тук ще е голям. Не чакай. Тъй. И тъй. Я не видим до кой лево. Трябва да е тук. И това трябва да се напълно демек. И тази част да я няма. А да е отзад. И тук. Нещо. Я не видим до кой лево сега. Ще го качим горе.
Ервам сега 30 лева. Не взимам каквото иде. До 22 лева е, шо? Чакай малко. Ти мога просто да го дам още едно напред. И да ми... Сега да го дадах напред. И сега тук може да има енчантите. Аз съм бил умен, бе. Саро 30 лева, лес. Да. И го западне. Все пак да си го енчантна. Смайт. Ще ми тук за енчантване. Енчантване. Чест. И ще има честовец, какво си кухам. Енчантнати неща, работи. Каквото там се падне. И там горе честно ще за енчантване. Не за нищо, там ще се енчантват. Да е специалният гост, който ще дойде, ще играе в него този сервер на Survival и ще не може да се бием, ако иска гостът ни. Гостът ни. Да, малко трепира. Студено ми е. Чувствате, може да сте познали от вентилатора. И така... Студено от къща. И ще бъде, ще паузам за малко. Да, върнах се. Така. Леглото ще е тук, айде. Тук ще сложим бенча, но ще сложим нашите вилиджери, че те са ми достатъчни. Но доста дълъг епизод, но все пак е хубав епизод. Ако на вас ви хареса, палче нагоре. Ако ми е повече надолу. А защо печките не съм си искал? Ето тук имаше печки, я забравих. Безкрайни, но... Не, викам да си ги... Не знам да ги направя четворни. Не, две печки са достатъчно, без да са отвънка. Здравей. Сигурно си много гост. Тук сложим киз. Казан с вода. Кой ще си вършим работата. Ще имам туалетна там. Няма да знам, ще ми е за полшанки. Ще ги правим полшанки тук. Полшанки. Ще го сложа точно да дъви, защото тук ще правим полшанки. И я да видим селото как започна. Ето го селото, Iron Golem. И тук това си е моята част от къщата. И тук, не знам, това е част. Малка къщичка, където не мога да се влезе. Ще я затворяте. Все едно никой не е живял там. И никой няма да живее там. Тук би искал да живее с къщичката за жител. Смяташ ли са там да има вилиджър? Има ли вилиджър често там? Ехо? Не. Той може да ми е наблюдателница. Гледайте, той ми е единствената къща долу. Не, няма да е наблюдателница. Тук ще я зазидаме. Една самото ще се идва. Ще се спера до тук. Пътеките ще си го направя аз. От най-различен материал, да кажем този. Но това е доста яко. Гледайте, това е което ще ви харесва. Сега на вас. Ако селото, което ви харесва, все пак, което правя и след малко или ако изобщо стане, да играм за другия човек. Знам, харесате. Ако искате да... Значи, ако ви харесват селото как аз го стреля, дайте повече нагоре. Ако не ви хареса, повече надолу. Лето! Да. И да. Моля. Допуснате обаждане. Не знам от кого е, но 15 часа е приятелката. Тълката, скъпа издържах се. Значи, изчакайте. Това беше от клипа, аре чао.